Аз имам много проблем с притеснявам. Опитът не знам, аз не се притеснявам за хората. За какво се притеснява? Това са бели катери, това са автор. Това е добре, това означава, че вървиш нагоре. Да. Притегляш всичко, нали? Почваш да търсиш кое правилно, кое не. Това е вярно. И аз съм така. Ти си вече ставаш много мислиш човек, но не бил да мислиш, цел да си заработиш навика, да не мислиш повече отколкото е необходимо, защото обикновено духовният човек, значи интелигентният, мисли за нещата повече отколкото е необходимо и понякога без риск. Ще си заработиш навик, не без риск, а толкова колкото трябва мислиш за всяко едно нещо. Ето, не иска да се отваля, не иска да работи. Да. Проверяваш, сваляш, отваляш дупчиците, плачистваш какво във солница, да. Или пиперница. Затваляш капачката, оглеждаш има ли, няма ли, всичко, пускаш, просто да работи. Да. Но повече не, ставаш и я забравиш. И я забравиш, да. Ама абсолютно я забравиш. Да. Край. Тя повече за тебе не съществува. Следващия като дойде да му мисли. Това е. Значи нещата... Щом вече работи, забравиш и го пипаш. Да. Да забравиш нещата, правиш, струваш и забравиш. И доброто и недоброто. Значи, правиш добро на някой, видиш ей какво добро му направих за 1000 години напред, дадох му толкова и толкова, той трябва да ни е благодарен и почваш да мислиш и да въртиш. Да. Даваш и забравиш. Някой, ошамайл си го. Отиваш, извиняваш му се, викаш приятеля, ако искаш върни ми га, ако искаш да се почестине, прости ми и така нататък. Оня, ако наистина е човек, добър, свесен просто, абе, дай да го забравим всичко, е точно. Моментално той забравя и ти забравяш. После като се срещате, всичко това е забравено, защото отношенията са по-правени. Но ако ти не искаш да забравиш лошо, и той няма да го забрави. Разбираш ли? Защото ти непрекъснато му подкалваш неговия егрегор. Както? Той може да подкалва твой, но аз пак съм го казал и го повтарям ясно и точно. Нашето отношение към нещата прави неща. Значи, когато си изправи отношението с онзи, който имате някакви дразги, но ти си, макар че той може да има по-голяма вина, той има 80% вина, ти имаш 20%. Интелигентен човек отива да се извинява и да иска прощност. Защото няма начин да нямаш малко вина. Тогава, когато се оправи, он ти приеме всичко и се очиства, край. Значи, изчистено бито платено. Тогава няма защо повече енергия да влагаш там, а ще влагаш енергия в нови места, защото ти губиш тази енергия. А когато я вложиш в нещо ново, което трябва да мислиш вече за чашата, енергията после да даваш на чашата и тя започва да се облагородява. Външно или вътрешно няма никакво значение. Тая чаша, сега виждаш ли къде? Сега като я държа в ръката си, само половин минут, аз ще облагодаря толкова, че един месец ще пия тук в нея и ще се чуда тази жива, защо им стана весело на душата и добре. А той ме да се чуди защо. Защото точно чисто и просто тази част му се е паднала. Защо? Защото размествам вътре атомите и молекули. Ми ги правя вътре с добродетели месо с пороци. От тази част са пили, примерно, да, тук от както е и не е щупен, 700 човека. Тия 700 човека всички са набъскани. Аз обаче като я хвана, понеже съм на най-висше ниво, да не звучи нескромно от всичките. Аз им изчиствам програмите точно за 70 секунди, ако са 700. Може и за 7 секунди да ги чиста по 100 на секунда. Само да си насоча вниманието към тази чаша, искам да я направя, искам да я направя божествен грал. Тогава след 7 секунди и още после, още 7 да я заредя с ново и с чистота. Жът, минава. Защото като я хвана, тя веднага започва да се зарежда със светлина и автоматично се чисти. Стига вече чисто нова пълна. Сега, всички, които след това взимат и пият отделно, останалите за една година там или две, докато е чаша и не се щупи, нали? Може още 1000 човека. Всеки един от тия 1000 човека, като я хване, не може да ми пребори моята вибрация, която е вътре, защото само трябва да слезе татко или батко или някой от моя клас, като я хване, тогава да изчисти с неговото. Нали?
ами той ще я чисти с друго. Или пък, ако им се ядоса на тия, казва, о, който пие вече, да му стане гочил, ако е ядоса. Но, просто няма, аз казвам. Следователно, няма човек, който беше да смърт. Простичко е мен факт. И заради това нашето отношение към нещата прави нещата. И дори човек да не е на такава голяма висота, пак трябва да се опита да залежда, за да върви нагоре. Затова да иска само светлина, любов, мъдрост и хубави неща. И истина да зареждаме всичко. И това е нашата задача на всеки един. От... Всички сме равни, ама не сме равни точно по това. Малкият аватар, обаче ако той започва да изпълнява тия функции, той все повече залежда, докато стига до това ниво, това са такива като мен. Но няма начин да не стигне. Това е. И просто аз сте по стълбище.